когато се ражда поет. Небето разтваря вратата си стара и Бог коленичи на прага смирено, защото се ражда нова вселена, когато се ражда поет. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес си още Балкана, щом буре зафаща. Спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек. От урва на урва и от век на век. Не вливай ми в сърце отрова. Млад съм аз, но младост не помня. Пък и да помня неровието и що съм аз и намразил и пред тебе с крака погазил. А ние не сме народ. Не сме народ, а мърша хора, дето нищо нещата вършат. Всичко тежко, всичко мъчно е за нас. Патриоте, душа дава. За наука, за свобода. Но не своята душа, братя, а душата на народа. Може би искате да я сразите, моята вяра, в дните честити. Моята вяра, че утре ще бъде живота по-хубав, живота по-мъдър. А как ще штурмувате, моля? С куршуми? Не, неуместно. Тя е бронирана здраво в гърдите и бронебойни патрони за нея няма открити. Няма. Когато си на дъното на пъкала, когато си най-тъжен, най-злочест, от парещите въглени на мъката си направи сам стълба и излез. Мисля си, значи когато бях вчера така натъжен, листчето с радост богато е вече летяло към мен. Значи така ни се струва понякога черен светът. Хора, не дейте тъгува. Добрите писма са на път. Цялата пепел преглъщам аз. Всеки си тръгва свлякал от себе си електрическия заряд. Безвъздушие, тишина. Чак тогава изплювам камъчето, скрито между зъбите. На дъвка. Ето, така се опазва мирът. Този трик не е нов. Една вечна любов да излезе не толкова вечно. Съществувай. Неизвестно с кого. Съществувай. И си спомняй за мене понякога. Понякога по-много се обичахме. Понякога по-малко. Гранитният капак на саркофага бил ваян и от долната страна, така че върху мумията ляга извита като свод една жена. Ето, че първата страст е измината, меко седефене плажа. Дай на охота си ти ръковината ново стена да ти каже. Да се завърнеш. Бащината къща, когато вечерта смирено гасне.
тихи пази, тиха нощ разгръщат да приласкае. Скръбни и нещастни. Ще поплаче на прага моята майка и ще си легне бавно в нощта до кроткото рамо на непознатия и до сърцето на мъртвия ми баща. Носете си новите дрехи, момчета. Падаме както ходим. Умираме както спим. Въпросите на тая планета я решим, я не решим. Но не казвайте, утре ще бъдем красиви. Не казвайте, утре ще бъдем щастливи. Не казвайте, утре ще бъдем. Ще бъдем. Ще обичаме утре.